дами и господа. Този поздрав е специално направен за Игнасио Кубинеца от Кики Кеша, Дарако Право. От Буковлък, най-барески Андо Баро Буковлък, за най-добрия ровци за Кики Кеша. Игнасио Кубинеца, най-силната ударна група. Айде слави Митко Бербатов, Жан Испанеца и Мисо Торес и Васи Косама. Кики Кеша фаст пея по-силни от Ешрефте! Петицата Яша бе! Игнасио Патрона! Кики Кеша си боса! На Буковлък талеске чавленге! Игнасиоске Патрона! Кака майка! Игнасио Патрона не ражда! Той е вълк единак! Ударната група! Здраве ударните момчета от Буковлък! Вали гарми на Кики и Игнасио, момчетата от Латимка! Айде ударната група! Пак му върви! Върви! Човека на парата и Кеша, канадикен тут вала стойко, без гласа. Ето жманен му даре! Игнасио Патрона, рожденика най-големия! Най-баро Анди Робце, наш браве за ударната група! Игнасио си постигнал всичко! Имаш джип, БМВ, една къща, палат и най-красивите момчета. Вали гарми на Кики, Игнасио е праленге, пак му вали. Кики Патрона, без лош е един душман, не се предава бе! Кики Кеша си машина! Ти си легендата на Буковлък! Игнасио Патрона! Бале